Бомбар номер вон. И най-гладния. И след половин час... Снимай. Ето какво прави. Какво прави? Сега единия пръст го няма вече. Единия пръст го няма. Хирурга стамать. Номер вон. Бомбарен Джон Стамене, какво ще направиш, бе? Какво ще направиш? Мале, сега ще наопличка всичките. Ще наопличка, бе. Чакай сега, девка. И дървения стол ми донеса, докторе. Ще съм като в представител на... Снимай ми дървения стол. Няма да съм. Това е креслото на Даскал Джонс. Бомбарен Джонс. Така, не ли? И имаш си други салати. За кой? За доктора? Ето слагам, нали? Да. На здраве.